Блъсък по BTV. Да се запознаем с трима колоритни кандидат-кметове и техните революционни платформи. Как ще се справи Йоло Денев с престъпността? Първото, за да се унищожи престъпността, включваме всички телевизии и включително и вас, екипа. През половин час се повтарят законите на Тангра, на Богомил и на Крум Велики. И за два часа ще се стреснат престъпниците. Ако беше спечелил изборите, след 2 месеца телевизията щеше да изглежда така. Добър вечер, драги престъпници. Вие сте с централната емисия Закони на Крум по Нова телевизия. Кандидат-кмет на Кюстендил, господин Джонев. Също пролетни... Защото конкурсът не е за сливи, а за момичета. Но за момичета, но ще казва Кюстендилска слива. Защо? Но за момичета, но ще казва Кюстендилска слива. Защо? Добра идея, господин Джонев. А в столицата ще направим конкурс Мистър Софийски Кестен. Митю Пищова, кандидат за кмет на Велико Търново. Аз храня до сега съм дал 25 000 кебабчета, дал съм 25 000 консерви, дал съм 25 000 фафли, дал съм 25 000 кисели млека и продължавам да...